Когато се обади, каза, можеш ли да дойдеш да ми разкажеш нещо за твоя живот? Тук специално в Каталуния и за твоята дейност, която ти така широко разпространяваш. Това се случва, защото съм музикант. Свиря на цигулка, свиря на различни други инструменти и музиката може би е най-лесният път, най-свободният начин да общуваш с абсолютно всички хора по света. Какво да ви разкажа в началото? Добре, нека да започнем в начало, наистина. Как дойдох тук? Нямах никакви планове да емигрирам, абсолютно никакви. Дойдох малко така други части на света. И всъщност интересното беше, че когато реших да направя това пътешествие, това беше лятото на 2011 година, помолих малкия ми син, той тогава беше на 7 години, да постави пръстчето си на картата на света и да видя къде ще ме отвее вятъра. И той каза, не, мамо, ти трябва да отидеш в Барселона. И защо в Барселона? Там е Лео Меси. Нали се сещате защо. Така че поразрових се малко в моите тефтери, намерих един телефон на един мой приятел и колега музикант, който беше в Барселона. И дойдох и от Барселона, така, покрай хората, с които се запознавах Тутио, отидох в Алтафуя и в Тарагона. И страшно ми хареса още с първата минута. Това пътешествие го направих с цигулка на рамо, свирайки на всички места, където ходих, свирайки на улици. И много ми хареса в Тарагона. Първото ми представяне, така да се каже, беше пред катедралата. Беше някакъв много раздвижен ден. Предполагам, че попаднах точно на пазара, неделния пазар, големия, който се прави в Стария град, около катедралата. И много ми хареса как хората реагират и слушат и се спират. И въпреки, че не знаех нито една дума испанска в този момент, комуникирахме си така с любопитните, които задаваха въпроси на някакъв такъв много смешен английски. Но на следващото лято, когато дойдох, още веднъж 2012, преди лятото, август месец, просто с влизането ми в Тарагона, веднага ме поканиха да остана да спя в една страхотна стара къща в Стария град, Кала Побре. И там започнахме да правим най-различни събития, културни, джаз сешени, музикални, артистични работилници, много интересни неща. Идваха хора, не само от Тарагона, от цял свят имаше хора там. И се запознах с много музиканти, които просто на секундата ме поканиха да свиря в техните групи. И стана така, че за една седмица свирих в 5 групи. Направихме концерти с различни музиканти от Тарагона. И когато стана време да си тръгвам, всички почнаха да ме убеждават, че не трябва да си хода, трябва да остана тук, защото сме почнали проектите да правим заедно групи и музикантски неща. И трябва да остана тук, така че аз се прибрах в България, помислих, стегнах си куфър и казах, добре, ще споменете за това. Затова казвам винаги, че просто вятъра ме довя тук. И аз се оставих на тази енергия, за да видя докъде ще стигнем. И на следващата година дойде сина ми при мен, взех си го в Тарагона, започна да учи в Пау де Лос, после завърши постдикат и в момента завършва университета на Тарагона със специалност физика, математика и инженерство. И всички тези години се предполиха толкова бързо, че просто мога да го проумея, но това е положението. С музиката и може би заради моя характер, защото просто постоянно обичам да общувам с много хора.
и по някакъв начин им предавам моя ентусиазъм към музиката. Регистрирахме с Надя и едни други приятели на асоциация в Таррагона, която почти 3 години имахме локал в зоната на Порто Депортиво. Там правихме концерти, правихме български танци, давахме място на неделното училище на джорджианците, грузинците, които там преподаваха грузински език и танци на своите деца. И така нататък. Много неща се случиха и през всичкото това време аз винаги съм обяснявала с много ентусиазъм колко хубава е България, колко е богата българската култура, колко е интересна българската музика и балканската музика като цяло. Моят приятел Arauco estoy hablando como me quedé en Tarragona y cómo empezamos a hacer cosas para popularizar un poquito la cultura búlgara y todo. Me lo imagino. Y te pido 3 palabritas para decir cómo me conociste a mí y tu conocimiento sobre Bulgaria. Bueno, en realidad yo primero conocí a Nadia, que la citó ella antes, y Nadia fue la que me presentó a Luba y bueno, coincidimos con el tema de la música y a partir de ahí pues surgió una gran amistad que ya llevamos más de 10 años y he tenido la oportunidad de conocer Bulgaria. ¿Cuántas veces fuiste a Bulgaria? Ya llevo 4 veces a Bulgaria. Es un país que me encanta el país en sí, su naturaleza y sobre todo la gente. He tenido la fortuna de conocer amigos de Luba que me han tratado como uno más. Así que estoy feliz de conocer vuestro país y a ustedes, los búlgaros, por supuesto. ¿Y puedes decir 3-4 nombres de ciudades búlgaras que más te... Berkovica, Plovdiv, Pleven, Chumen, en fin, tantas. Sofía, las conozco todas. ¿Dónde vive Nadia? ¿Cómo se llama? Ahí ya. ¿Tony? Eres mala, ¿eh? ¿Dónde? Sí. Pero, y también puedes decir 3-4 palabras en búlgaro que sabes. Bueno, me he recorrido toda Bulgaria con 3 palabras. Rakia, Nazdrave y Blagodaria. Историята продължи с формирането на една женска група. Просто се открихме така в музикалните среди на Таррагона. Ние сме 3, аз съм българка, едната колежка е аржентинка и другата полякиня. Но се намерихме в Таррагона. И както винаги, аз винаги продуктвам леко така балканския фолклор, балканските ритми, на много джем сешените събирания така с всички музиканти, които са... Тук има хора от цял свят и музиканти от цял свят, наистина. Има страхотен културен обмен с музикалните теми. И аз им показвам неравноделните размери на балканския фолклор. И съм горда да споделя, че много голяма част от музикантите, с които се познавам, вече могат да свирят мелодии в 7/8, в 11/8, в 9/8. И когато направихме групата с тези момичета и се наричаме EIAS Music Band, естествено една голяма част от репертуара е насочена към балканския фолклор и правим интерпретация на балкански популярни песни. И първият ни диск, който издавахме 2022, всъщност аз бях направила една мелодия. Идеята ми беше да комбинирам няколко неравноделни размера, за да покажа на хората колко е красиво комбинацията на тези размери, които
са абсолютно необичайни за хората, които живеят тук, или в Западна Европа като цяло. И първо направих мелодията, но момичетата, като записвахме диска, настояха страшно много да направят текст в тази мелодия, така че не беше лесна задачата, защото мелодията е много раздвижена, много смесени ритми има. И аз трябваше да измисля думичките буквално за 2 дена. Но наистина получих така свише вдъхновение и направих един текст, който метафорично разказва каква е България. Къде е всичките хубави неща на България. И това е пилотната песен на диска. Донесла съм няколко диска, искам да ги раздам на който иска. И да ви кажа, че в дисковете, защото качили сме музиката в YouTube и в Spotify, но там това го няма. Това е книжката, която е към диска с снимки на... Другото интересно нещо, че полякинята в част от нещата, които свири на тамбура. Защо? Защото още при първото ни събиране ние се събрахме така като група на март месец на 2019 година и април месец направихме първото ни турне в България, като обиколихме цяла България, това беше първото му идване с нас в България. Направихме 22 концерта в цяла България, наистина навсякъде. И след това през 2023-та Еланио Пасало направихме нашето второ турне в България също с 20 концерта, вече с представяне на диска. Ралко за това познава толкова добре всички тия прекрасни места и градове и е влюбен наистина в България. Тази зима, този януари, ги заведох в България, за да постоят на студент. Учихме ги на Водопите, отидохме в село Долен, отидохме на Витоша се качихме. Само да кажа, че когато човек следва от сърце съдбата си и без страх и с вдъхновение живее, се случват чудеса. И тия чудеса са в нашите ръце. Къде можем да ви следваме? Да, аз имам групата Yes Music, сега ще раздам дисковете. Имам страничка в Instagram и Facebook. Музиката може да я слушате в YouTube, в Spotify, Apple Music и така нататък. Все още не сме набрали много популярност в тези платформи, но сме много популярни в региона. Наистина искам да ви кажа, че сме свирили в повече от 50 градчета и селца на Каталуния, ангажирани от общините и от съответни асоциации и така нататък. И навсякъде свирим българска музика, имате и балканска музика и хората просто винаги, първото нещо, което казвам след концерта, че просто са удивени, очаровани и страхотно приемат това нещо. И пея нашите парчета на български. Сега след обед отиваме свирим в Рио Донс. Има един фестивал за планта Силвестрис, дивите растения. И на 31 май свирим на фестивал Тета Фест в Тарагона, на Кампо дел Марте. И така, всяка седмица има някакви концерти. Ето, нося дискове, не искам да ви ги подаря. Кой иска диск? Защото аз съм професионален музикант, завършила съм. Да, завършила съм в музикалното училище във Варна, започнах да уча в Руса, аз съм училистка. Започнах да уча в Руса, после завърших във Варна и оттам след известно време в България много имах една група, с която сме обикаляли цяла България, сме свирили много, само че там концентрирахме повече популярна и рок музика. И когато дойдох тук, вече започнах да се насочим така сериозно към балканските ритми. Мисля, че това е много характерно, нали? Като се отдалечим от нашето
нашето място. Започваме още повече и повече да ценим и да обичаме и така, за това. Така че в момента казвам ви, че десетки, може би стотици слушатели, испаноговорящи, каталунци и всякакви други, знаят песента "Айде Яно" и танцуват безумно на песента "Шарена гайда", която сме записали в диска, правим на нашата интерпретация. И на тамбурата обикновено я викат банджо. Обаче не банджо, това е тамбура. Нека да започна с една много красива мелодия, която е стара българска народна мелодия. Казва се "Старо тракийско женско хоро". И тази мелодия винаги я съчетавам с, както правя концерти тук, я съчетавам с "Cants dels Ocells", която е една много популярна каталунска мелодия, много я обичат каталунците. И за мен има много голяма връзка в мелодиката и в енергията на двете, двата танца. И затова, според мен, е най-добрия пример за това как културите се смесват и как си влияят и как растат заедно е музиката. И танците, разбира се.
chamarra.